Здравейте, фенове на Фитнес Мания, фенове на бойните спортове и най-вече фенове на самбото. Тази година Фитнес Мания отново е медиен партньор на Българската федерация по самбо и аз, като водещ и състезател спортен клуб Евроход, ще се опитам да ви представя отново този красив и атрактивен спорт. Отново не съм тренирал, последните ми тренировки беше последното реалити шоу, което направихме. Сега ще се пробвам за вас, да видим какво ще стане. По-късно ще представя най-добрите състезатели в България. Повечето състезатели, които състезават по самбо, са и водещите бойци в смесените бойни изкуства, така наречените ММА. Не изпускайте следващите минути на Фитнес Мания, защото със сигурност адреналина ви ще се покачи и ще бъде интересно. Аз съм Антон Големанов, след малко. В момента наблюдаваме срещата между Костадин Табаков и неговия опонент от Сливен. Когато ви извикат първи на типиха, трябва да излезете с червена корка, червени гащи. Ако сте извикан втори, сте син. Това е с цел разграничаване на състезателите. Костадин Табаков е многократен шампион по самбо, национален състезател и е претендент за титлата в тази категория. Най-важното в тази среща и във всяка среща е да се направи захват. Както виждате, в момента двамата се борят да се направят добър и удобен захват и да успеят да прикарат своя противник и да го хвърлят на някоя техника, която те могат най-добре. Ето това в момента бяха 4 точки. Когато хвърлите вашия противник с сила на гръб, печелите 4 точки. В момента Костадин Табаков със синия екип се мъчи да направи ключ на ръката. Ако успее да го направи, противника му ще бъде принуден да се предаде и срещата приключва. Начините за победа в самбото са с ключ на ръка, на крак или технически туш. Това е разлика от 12 точки. Представям ви небезизвестният Георги Георгиев. Това е едно име в самбото, в джудото и изобщо в бойните спортове. Той е 5-кратен световен шампион по самбо, многократен европейски шампион, трети на Олимпийските игри в Атина. Да. Миналата година имах късмета да се боря с него и изненадващо защо тази година той не е на типиха. Вие преценете сами защо. Здравей! Първо да ни кажеш малко за днешното състезание, тъй като ти си организатор, ти си в управителния съвет на Българска федерация по самбо и ти си треньор също на един от водещите клубове в България. Получи се едно много сполучливо състезание. Организацията мога да кажа, че е на високо ниво. Има много отбори, около 300 състезатели, около 210-15 човека са на мъже и около 85 жени по заявките предварителните. Както виждате, залата са напълнени с публика и състезатели. Спортът е атрактивен и се надяваме за в бъдеще да продължаваме да развиваме нашите спортове, джудото и самбото. Самбото е един тежък спорт, който е свързан с физическа сила, с техника. Коя беше твоята стратегия през всичките години да печелиш състезанията? Стратегията е една-единствена. Постоянство и много труд. Няма друг начин за постигане на високи цели във всяка една област от живота. От доста години не се е провеждало републиканско състезание за мъже извън София. Как успя да спечелиш домакинството и как успя да се справиш с организацията, тъй като Пазарджик не е голям град, а за една такава организация се изискват финансови средства? Значи тук трябва да благодарим на кмета на община Пазарджик Тодор Попов и на всички от Общинския съвет и на самата община, че подпомага изключително много такива спортни мероприятия. Значи общината помогна финансово за приемането на това домакинство
и съответно по-голямата част от разходите, които са по състезанието, ги поехме ние. Кои са следващите състезания, които предстоят за най-добрите състезатели и какво печелят, когато те станат републикански шампиони? И каква квалификация е това? Значи, който стане шампион на държавното първенство, след това има право да участва на европейско световно първенство, ако иска да се подготвя, нали? Защото едно да станеш шампион на държавното, друго е да спечелиш медал на световно европейско, за там се изисква доста повече труд. Така че момчетата, които успеят да станат шампиони тук, аз ще се опитам с каквото мога да им помогна и да ги насоча в правилната посока, да могат да се подготвят съответно за световно и европейско първенство, да представят България на едно високо ниво. А защо ти спря лично да се бориш? Мислиш ли, че си дал всичко от себе си в този спорт и няма какво повече да спечелиш? Тъй като не е олимпийски спорт, ти си многократен световен шампион. Тъй като така натрупах доста календари, ми идват малко в повече състезанията. Затова тая година ще спра самбото, няма да участвам. Миналата година участвах. Тая година няма да участвам, ще наблегна само на подготовката ми за едно друго световно първенство. Екипът на Фитнес Мания ще следи с интерес твоето развитие. Пожелаваме ти много успехи и да продължаваш да правиш хубави турнири и да развиваш спорта в България.